това видео ще сглобяваме инструмент за рязане на корени. Вероятно, когато го закупите, той вече ще бъде сглобен. Но в това видео ще ви покажа как да го ремонтирате, ако се наложи да го разглобите и сглобите отново. За тези от вас, които не са сигурни какво е инструмент за рязане на корени, ето го тук. Можете да видите, че страните са гладки, което го прави подходящ за използване вътре в PVC тръби. Ако погледнете внимателно, ще видите, че остриетата тук имат много специфична форма. Това означава, че когато го въртите по часовниковата стрелка, той ще стърже всичко, което е пред него, а когато го въртите обратно на часовниковата стрелка, ще измести всичко, което е било раздвижено. Отломките след това преминават през тези отвори тук и това ви позволява да продължите напред, така че да го свържете. Виждате, имаме тази част тук. Тази част е елементът, който се свързва с гъвкавия вал чрез тези фиксиращи винтове. След това имаме основна плоча и тя може да се използва самостоятелно, без никоя от другите части, ако е необходимо. Или, разбира се, бихте имали горната глава тук, която тогава ще бъде вашето предно режещо острие 2, ако искате да имате куполовидното острие отгоре. Това след това ще се постави така и ще направи цялата сглобка един голям инструмент за рязане на корени. Сега ще ви покажа. Първото нещо, което трябва да имате предвид е, че когато използвате тези винтове, които държат всичко заедно, този инструмент ще има много вибрации по време на работа. Затова силно препоръчвам да използвате малко фиксатор за резби. Това е течност, която се слага на гайката, когато ги затягате заедно. Това го държи на място и предотвратява повреди, когато е под голямо напрежение и вибрации. Ще ускоря видеото, за да не ви отекча, докато гледате как сглобявам всичко това. Първото нещо, което трябва да имате предвид, е, че първо поставяте винтовете във фронталното острие по този начин. И след като тези винтове са във фронталното острие, ето така. След като са във фронталното острие, както виждате тук, то е сравнително изравнено. Поставяте ги директно върху първия панел по този начин и ги завивате през този първи панел така. И както виждате, когато излязат от другата страна, са почти изравнени и с тази страна. Ще направя същото и с втория винт. И отново, внимателно и прецизно го изравнявате с този конкретен панел тук, който е ясно видим. Виждате много добре и съвсем отчетливо как плавно преминава, докато аз бавно и методично го завъртам и в крайна сметка става напълно и идеално изравнен с повърхността на панела. След като и двата са изравнени така, просто ги подравнявате тук, събирате ги отново, подравнявате ги така, че да виждате отворите от другата страна. И това, което обичам да правя, е единия да стърчи малко повече от другите два. И свързвам този с основата и с помощта на шестограм го затягам. След като направя това, подреждам и другите две по този начин и след като другите две са подредени. Виждаш как можеш да го усукаш малко и в крайна сметка, знаете ли, това определено е трогателно и го стягам. В този момент мисля, че би било разумно просто да ускоря това видео, за да не се налага да отекчавам. Ето го и него. Стегнах ги добре и здраво, а сега ще сложа острието си за чаша върху тях. Ето така. И можете да видите, че тези малки хребети тук и тези малки хребети очевидно биха паснали на този малък хребет, който имаме тук. Ето така. Защото вижте как стоят хубаво и чисто. И го обърнете и това, което ще видите, когато го обърнете, е, че има малка нишка от другата страна. И отново слагате винтовете по този начин, стягате ги хубаво и здраво. След като ги стегнете добре, сте готови сте да започнете. Не забравяйте малко контрагайка и се уверете, че когато поставяте гъвкавия вал, го монтирате наистина здраво към гъвкавия вал.
защото това е доста тежък инструмент. Този очевидно работи с вал с размер 3,8 инча. Не препоръчваме да го използвате с по-тънък вал, защото теглото на инструмента е сравнително голямо, така че така се сглобява инструмент за рязане на корени. Много ви благодаря, че гледахте. Приятен ден!